Понякога, за да разберем себе си, трябва просто да влезем в гората. Там има едно място, където всяко чувство се превръща в история. Днес ще чуем една от тях. Готов ли си? Вдишай, издишай и слушай със сърцето си. Зайко, който първо се ядосваше, после мислеше. Зайко Зип беше най-бързият в гората. Бързо тичаше, бързо говореше и бързо се ядосваше. Когато някой му развали играта, крещеше. Когато загубеше на състезание, тропаше с крачета. Когато нещо не се случеше веднага, ушичките му се изправяха от гняв. Ти си лош, казваха другите. Не съм, крещеше Зип. Но после, когато се успокояваше, му ставаше тъжно. Аз не исках да съм груб. Просто се случва толкова бързо вътре в мен. Една мъдра костенурка му каза: твоите чувства идват като буря, но ако спреш за 3 вдишвания, може би ще ги чуеш преди да се разкрещят. Зайко опита. Един ден, когато нещо го ядоса, той просто спря, притихна, вдиша, издиша и после повтори. И не извика. Аз го направих, усмихна се Зип. Да, бързите могат да станат и мъдри, кимна костенурката. Понякога чувствата ни идват толкова бързо, че нямаме време да ги разберем и правим или казваме неща, които после ни карат да съжаляваме. Това не значи, че сме лоши. Това значи, че трябва да се научим как да спираме за малко и да чуваме какво става вътре в нас. Ако и ти понякога първо викаш, после мислиш, знай, че това се учи. С всяко дълбоко вдишване ставаш по-силен. А ако срещнеш дете, което избухва, не го отблъсквай. Може би му трябва само един приятел, който да му помогне да преброи до 3.